4,89. Това, защото е по-малък, е Чарли Делта. Давал Чарли. Не, няма база за сравнение. Тук си го изтървал Чарли. Не съм го мерил. Ако му хакта, ще им бързо мер. Чарли Делта. Алфа Чарли. Това е първи опит. Стокова. Да не каже някой, че нещо е пипа. База за сравнение. Ай, тук вече става това хват. Крис Коста.